Тежко, брате, се живее между глупци неразбрани. Душата ми в огън тлее, сърцето ми в люти рани. Отечество мило любя, неговият завет пазя. Но себе си, братя, губя, тия глупци като мразя. Мечти мрачни, мисли бурни, са разпнали душата млада. Ах, ръка си кой ще турне на туй сърце, дето страда. Никой, никой. То не знае нито радост, ни свобода, а безумно как играе в отзив на плач из народа. Често, братя, с кришум плача над народен гроб печален, но кажи ми, що да тача в тоя мъртъв свят коварен? Нищо, нищо, отзив няма. На глас искрен, благороден, пък и твоята и душа няма, на глас Божий, плач народен. Елегия. Кажи ми, кажи, бедни народе, кой те в таз робска люлка люлее? Тос ли що спасителят прободе на кръста нявга зверски в ребрата? Или тос, що толкова с години ти пее, търпи и ще си спасиш душата? Тос ли Ио някой негов наместник, син на Лойола и брат на Юда, предател верен и жив предвестник на нови тегла за сиромаси, нов кърджалия в нова полуда, кой продал брата, убил баща си? Той ли, кажи ми, мълчи народа, глухо и страшно гърмят окови, не чуй се от тях глас за свобода. Намръщен само с глава той сочи, на стан